Европейският съюз, Генерална дирекция Земеделие и развитие на селските райони на Европейската комисия, Агенция Стратегма и Професионална гимназия по механизация на селското стопанство Марин Попов, град Севлиево и Професионална гимназия по селско-горско стопанство и туризъм Никола Вапцаров, град Чепеларе, представят Обща селско-стопанска политика за младите. Ако бях говедо. Грижата за здравето и благоденствието на селско-стопанските животни в Европейския съюз също е част от общата селско-стопанска политика. Идеята е да се съхранят и подобрят тяхното здравословно състояние и условия на живот. Кравите са социални животни и обичат да контактуват с други животни и с хора. Съюзът е установил правила за търговия и внос на животни и животински продукти. Действат закони, свързани с болестите по животните, профилактика и контрол, наблюдение и отстраняване на заболявания. Специални правила се занимават с защитата на животните във фермите, при транспортиране и при клане или умъртвяване. Няколко ученици от Професионална гимназия по механизация на селското стопанство Марин Попов, град Севлиево, и Професионална гимназия по селско, горско стопанство и туризъм Никола Вапцаров, град Чепеларе, се превъплатиха в селско-стопански животни и фермери, за да намерят баланса между исканията на едните и другите. Ето позицията на фермерите. Ние като фермери първо трябва да осигурим място на животните като за паша и като ферма. Обичаме много животните и мислим, че трябва да им се доставя нужните продукти, храна. Храната трябва да е много добро качество, за да може да се дават нужните съставки на самата крава, да бъде там, да дава повече мляко, да може да ражда. Трябва да се хранят редовно. Ако са, например, някой ден, когато е дъждовно и трябва да са на закрито, не могат да са на открито на полето или нещо такова, трябва да се хранят от 3 до 4 пъти редовно. В един от случаите на хранене се допуска и специална храна, в която има хранителни добавки. Където спи, там си има стандарти, обаче когато се извежда на паша, трябва да е доста голямо, защото ти не можеш да го поставиш примерно в една малка ливатка и да му кажеш тук ще пасе. Да няма болести, всичко да се случи. Проба за мляко всеки месец, най-различни работи, имунизации, всичко това е разходи. Тези разходи трябва да ги съчетаем така, че да можем да издържаме до минимума. Положени по европейски стандарт, както е написано там. От европейския стандарт са казали, че едно животно има определено място, в което да живее. За да може като една крава, например, по-спокойна, по-уют, тя дава повече млеко. Като се храни, например, навънка сега като почне на есента, на пролетта, хубавото време, зелена тревичка, баба, дава повече мляко. А ето ги и животните. Значи аз съм започнал в ролята на теле. Или крава, или теле. Или да. Значи аз съм в ролята на овца. В ролята на прасете съм и искам да се отглеждам добре, хубаво да се храня, да се роя в кълта. И искам стопанина да ме гледа добре. Също така да ме храня здравословно, с царевица, злато и ечемик, и когато се разболея, да ме лекуват. И... И когато стане топло, да ми постригват вълната. Защото през лятото ще ми много горещо. Предпочитам да се храня с по-екологични чисти продукти. Предпочитам също да бъда изкаран да паса на пасища, да бъда повече време на открито и по-малко в затворени помещения, където стоят телетата. Не знам точно, кошари да се наричат. Друго помещение, в което ще стоя част от деня и вечерта,
да бъде по-широко, да не съм връзан, нали, да не стоя на едно място и винаги да бъда хранен редовно, за да бъда здраво животно и съответно да давам хубаво мляко и в крайна случай, което ни го препоръчвам много, да ме заколят. Трябва да има благоприятни условия за живот на животните. Повече да ядем. Да може като ядат от нас, дай ме сладко. Да, ще чистим ръце. Да, естествено. Да. Ти си животно! Ow.